Разбира се! И още как! Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани. А в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите най-бързата, най-вкусната царевица с масло и сол. Само за 15 минути. Започвам директно с царевицата, като първата стъпка, разбира се, е да си я обелим. Хубаво почистваме царевичката. Когато избирате царевица, избирайте тя да бъде малко по-дребна и също така хубавата царевица е светла на цвят, каквато и тази, която съм избрала. От три царевици, толкова много буклук. Разбира се, хубавата царевица се прави с много масло. Тя не е просто бърза, тя е ултра бърза рецепта. Не ни е необходимо дори да разтапяме маслото. Много по-добре е по този начин студено масло да се втрие, защото така маслото се втрива между самите зърнца царевица и много добре се овкусява всяко едно зърно с масло. Вижте това. То така хубаво търкам царевичката и я завъртам, така че да може да има масло навсякъде. Взимам следващата царевица. Чудесно. Вярвайте ми, това е най-вкусната царевица. Просто не искам и да чувам повече за варена царевица. Тази е толкова бърза, толкова вкусна. А вие не знам какво чакате все още. Ако не сте се абонирали, абонирайте се за канала ми, но не забравяйте да активирате и камбанката, за да може да получавате нотификации за всяко ново видео. А ако искате да се научите да правите най-вкусните и най-добрите печива и сладкиши, то това е моята първа книга Приказна кухня, малката пекарна. Над 73 рецепти, които да опечете, споделите и изядете още днес. А през месец август пътува с безплатна доставка и намалена цена. Вижте линка отдолу в описанието или ето тук отдясно на вашата екран. Благодаря ви! Сега, това, което ще направя, е да си я разрежа всяка една царевица на три части. Ето така. Хоп, готово! Сега малко черен пипер. Много обичам черния пипер. От дома не е особено, но аз обожавам. Така че малко черно пиперче. И това, което остане, да си извадим ерфраера. А сега ще го пусна и да загрева на 180 градуса, като царевичката се пече между 15 и 20 минути, като от време на време трябва да раздрусвате кошницата. Но има и още една тайна, а именно... Ще видите след малко. Нека да загрее. Фраера вече е загрят, така че слагам малко водичка на дъното. Ето така поръсвам, може би около 50 мл, не повече. И си нареждам царевицата в кошницата. Както казах, печете около 15-20 минути или докато стане приятно кафеникаво-златисто препечена. Много вкусно. От време на време раздрусвам. Завъртам царевичката. И отново пека. Може да видите как изглежда. Златисто кафеникаво запечена. Когато я притиснете е мекичка, не е твърда. Разбира се, ще сложа отгоре отново малко масло. Просто ето така резанчета, които да си се разтапят върху царевичката. След което ще овкуса малко с микс от подправки. Може да използвате абсолютно каквито вие предпочитате и обичате, но доста добре се съчетава с дори само червен пипер. Всъщност да сложите
е страхотно. Овкусяването на царевица с подправка според мен е една от най-добрите идеи, които може да опитате у дома, просто защото пикантността на самите подправки подчертават нейният сладък вкус, който е така любим на всички, и особено ако си избрали хубава царевичка. Аз нямам търпение да опитам. Факт е, невероятно е, топло е, пари най-вероятно, но ще се жезвам и ще опитам. Надявам се да ви е харесала тази 15-минутна рецепта. Видяхте колко бързо, лесно, просто и вкусно е в моята кухня. Така че ще се радвам да харесате този видеоклип, ако наистина ви е било полезно и интересно и вкусно това видео. Не забравяйте да напишете и коментар, защото така показвате на алгоритъма, че харесвате моите видеа, харесвате моите рецепти и искате все по-често да ме виждате на екран. Може да споделите какво искате друго да си изготвим вкусно. Тази царевица. Обожавам. Невероятно. Явно просто трябва да си доям парчето. А за тези, които останахте до края на този видеоклип, ще има награда. Съвсем скоро излиза моята втора кулинарна книга, за която ужасно много се вълнувам и нямам търпение да споделя с вас. Благодаря, че останахте до края на този видеоклип. Целувам ви, обичам ви безкрайно много. Желая ви едно щастливо, вкусно царевично лято. Това беше сега от мен и от Приказна кухня. Чао! До следващото вкусно и все така ароматно и бързо видео. Чао! Царевичката само по този начин. Окей? Okay?